истинска победа за отборите, аз не, но трябваше да завърже връзката си и затова играта беше спряна сега. Шотиров ще вкарва отстрани. Преди малко видяхме близък план и Брендан Янг, за мен най-класният играч на ЦСКА, най-класният играч на терена, човек с изключително креативни способности, който държи отбора непрекъснато под контрол на темпото. Да видим дали това ще бъде така, защото първите нападения за ЦСКА до този момент не са никак успешни. Лъчезар Димитров напада точно Брендан Янг. Златин Георгиев се поколеба дали да стреля тази тройка и сега опитва да извади преимуществото на Тана пред Тамен Анчо. И не само пред Тамен Анчо, но и пред Зейн Ноус, който отиде да помага, но беше надигран. Страхотна работа с краката на 37 годишния, сега Лъчезар Димитров блокира Брендан Янг, след това обаче Венцислав Великов отсъжда нарушение, ще има два наказателни за Зейн Ноус. Не, за Брендан Янг още при Лъчо Димитров е отсъдено нарушението, макар на мен да ми се видя от тук, че Лъчо действа чисто срещу Брендан Янг, да видим. По-добрият вариант за ЦСКА е Янг да стреля наказателните, а не Зейн Ноус. Ето и първата точка за ЦСКА. Да, разбира се, че по-добре Брендан Янг да стреля, защото Зейн в принцип няма стабилни показатели от линията, като Брендан Янг е един от най-добрите стрелци при тези удари. Сега ЦСКА опитват преса, но Лъчезар Димитров, виждате, той е с лепенка на брадата, посинено му е лявото око. А сега Джон Флориас, невероятно изпълнение отново. Каква запивка само на Флориас. Росен Барчовски се прекръсти след защитата на своите, само червения килим липсваше, по който Флориас да се разходи до коша на ЦСКА. По-концентрирано е началото на сините. Сега там е Анчо, искаше топката. Мартин Сотиров обаче играе сам за момента. Поиска заслон от Зейн Ноус. Получава го. Не успя да вземе предимство и сега Ноус ще се блъска с Флориас. Отклонява на върха. С края на атаката Сотиров за три. Ринга прибира тази първа тройка в двубоя. Тя е за Мартин Сотиров. 8-5 за Левски. Ако някой заслужава да има късмет в този матч, това безспорно е Мартин Сотиров. Сега лоша комуникация в нападението на Левски. Не можаха да изнесат топката за 5 секунди. Мартин Сотиров, човек, който тази година израсна изключително много и ни показва много, много стабилна игра, когато го изпрати директно в стартовата петица на ЦСКА. След няколко години лутане в доста отбори от българската национална баскетболна лига. Но точно той вкарва топката в игра сега. В момента ЦСКА са в много по-изгодна позиция. Успяха да натиснат своите съперници. Брендан Янг вади топката към Алекс Симеонов. Мартин Сотиров отново е сам на крилото. Алан Арнет опита да вземе тази борба. И в крайна сметка Лъчезар Димитров тръгна да я подава на Флориас. Но Зейн Ноус беше там. И аут, защото Ноус е стъпил на крайната линия. Ето тук при овладяването на топката. Естествено, неговите стъпала в момента не са в кадър, но там беше Мартин Хорозов, който няма как да не види тази ситуация. Златин Георгиев изнася топката, пазен от Тамен Анкчо. Тамен Анкчо до сега не се е включил в нападението на ЦСКА. Дали ще има втора серия на двубоя му срещу Балкан? Без съмнение от Левски ще се опитат да направят точно това, но ще разберем дали ще се случи. Павлов увисна, топката остава за Левски, Зейн Ноус не успя да я спаси, но за момента изглежда, че Тамен Анкчо поне не е толкова активен, колкото беше срещу Балкан, защото той тогава започна с 4 или 5 поредни пропуска от игра и много късно дойдоха първите му точки, чак през второто полувреме. Сега просто дава възможност другите да влязат по-рано от него в мача. Арнет се измъкна през Мартин Сотиров. И нарушение на Златин Георгиев срещу Чо. Първи фаул за Голди и втори за Левски в началото на сблъсъка. Мартин Сотиров има възможностите в защита от дни Алан Арнет. Не казвам да го спре по пътя към поне 20 точки, но да го направи с по-нисък процент от игра. Сотиров. Чо иска на върха. Голди е срещу него. По-рязък е там Еранг Чо. Опитва да набута Голди в заслона от Зейн Ноус, но не взе никакво предимство. Алекс Симеонов към Брендан Янг. Отново дълго нападение за ЦСКА. Алекс Симеонов в ъгъла. Тръгва по крайната линия и направи крачка. В една нарисувана ситуация, в която нямаше никакви пречки пред Алекс Симеонов. Той сам се спря.
За момента Левски приема рискове да оставя. Ето в ситуацията имаше възможност Янг по-рано да подаде Яг, да има чиста стрелба от тройката, но няма как. Левски трябва да се избере една злина и да живее с нея, ако иска да спре този тим на ЦСКА. Лъчи Димитров за 3. Къса е стрелбата. Чой Сотиров за малко да изпуснат топката, но в крайна сметка борбата е именно за играч номер 4. Сега Чо като поинт гард срещу Златин Георгиев, заслон на Зейн Ноус. Стана смяна. Зейн Ноус трябва да се бори с Голди под коша. Топката обаче не стига до Ноуса. Той трябва да излезе от правоъгълника. Там е Ранг Чо, пропуска тази стрелба. Златин Георгиев веднага хубаво тръгва с обръщане. Числено превъзходство за Левски в този момент, който се използва от Ава Нарнет. Отличен пробив на Ава Нарнет. И след 10 на 5 за Левски, малко преди средата на първата четвърт, Росен Бърчовски взима първото си прекъсване за мача. You're without head. You didn't execute nothing. I said three up. Isolation for Cho. What you did? We want to play one-on-one. He shoot 3 points. You are always, all the time he's the play. We can't do anything. And play, stop. And play defense. Where is transition defense? Where is press the ball? Where is deny? Wake up. Бърз превод от Росен Бърчовски. Играете без глава. Казах изолация за Тамен Анг Чо. Вие не ме слушате. Къде е пресата? Не играете достатъчно агресивно в защита. Заслон далеч от топката с Тамен Анг Чо в следващото нападение. Едва ли има по-подходяща песен за финал от Lose Yourself на Eminem. Легендарно парче, в което се говори точно за това да бъдеш готов, когато птичето кацне на рамото ти да уловиш момента си. Това е момента на тези играчи. Няма по-важен момент от този, няма по-важен матч за сезона от този, може би, евентуален пети матч за титлата. Мартин Сотиров към Тамен Анг Чо. Играе един на един срещу Златин Георгиев. Вдига се от наказателната линия и вкарва първите си точки. Много добра работа. Този път послушаха треньора си червените и веднага това даде резултат. Да, хубаво е, че поне това прекъсване на Росен Бърчовски не изгоря. Павлов тук срещу двама тръгва и прави веднага грешен пас. И възможно за ЦСКА, там е Ранчо и невероятно забивка на Чо, която прави разликата само една точка. Подаване за Златин Георгиев. Той е един от хората, които трябва да дават хладнокръвие на отбора си. Фаулов нападение обаче на Златин Георгиев, който освен всичко друго е втори. Отваря се сериозна проблемна зона за Левски. Асен Великов бързо е привикан от Димитър Ангелов. Най-вероятно Златин Георгиев ще напусне сега терена. Точно това се случва. И Николай Михайлов ще се появи в игра. Кой е другия изварен? Серхий Павлов, може би. Да, Павлов е другия човек. Драган Зекович пък се появява на мястото на Зейн Ноус за ЦСКА. Много различен тип центрове са Ноус и Зекович. Зекович има и шут от дистанция. Доста по-дълги са ръцете на Зекович спрямо Зейн Ноус. Сега обаче Чо е срещу Арнет и това наистина е битката на най-добрите оръжия в нападение на двата състава. Ники Михайлов помогна там. Сега Алекс Симеонов трябва да атакува в края на нападението. Прави го с поднасяне през Михайлов. Искам оставя таблото. Носи първия аванс за червените в този финал. Ще успеят ли сега сините да си върнат водачеството? Николай Михайлов при първото си владение на топката. Джон Флорвия срещу Зекович и Асен Великов, генерала на игрището. Арнета оставен само от Сотиров. Пропуска обаче тази далечна стрелба и Алекс Симеонов и Зекович успяват да вземат борбата. Някакви драми тук с интернета, но няма да ви занимаваме с него, защото на терена Алекс Симеонов играе срещу Ники Михайлов и се опитва да извади предимство срещу него. Много се задържа под коша. Опита да подаде. Арнети открадна тази топка. Сега опитва през Зекович. Ринга не прибра. Но от Алекс излиза тази топка. Тя ще бъде за Левски.
И по време на интервюто на Димитър Ангелов, уважаеми зрители, можете да видите силните страни в играта на Левски и те са свързани най-вече с убийствения начин, по който Левски започваше и на четвъртфинала, и в полуфинала, съответно срещу Берое и Черноморец. По 24 точки вкарват сините средно в първата четвърт и допускат по малко над 12, което наистина би било много хубаво да се случи и днес от гледна точка на Левски, но за сега няма такива индикации. Ники Михайлов събра двама защитници, отклонява към Великов. Той елиминира Брендан Янг, но неговата атака е несполучлива. Борба за Алекс Симеонов и шанс за транзиция на червените. Брендан Янг един на един фанат беше в капан, но има нарушение на Джон Флорвиас срещу Брендан Юнг. Серхи Павлов ще се върне в игра на мястото на американския център на Левски. Умее украинския национал да запълва и позицията на тежкото крило и тази на центъра, така че за него това не би трябвало да е проблем. Зекович на тройката комбинира с Брендан Юнг. Отново сърбина. Там Ангчов взе добра позиция спрямо Алан Арнет. Потърси връхлитащия Алекс Симеонов, но нова плячкосана топка от сините и възможност Левски да се върне напред в резултата. Ники Михайлов към Павлов. Павлов също Зекович. Тук трябва да вкара доста майсторство. Арнет се бори, обаче и той получава нарушение. И това вече означава, че ще бъдат изпълнявани два наказателни удара, защото Левски надмина лимита от 4 отборни фала много-много рано, докато ЦСКА имат само едно отборно нарушение до момента. Там е Ангчон на линията за изпълнение на два наказателни удара. Но преди това прекъсване за отбора на Левски. От петте фала на Левски, три са срещу Тамен Ангчо. Това показва с какво внимание се играе срещу него. И макар да са пределно агресивни, сините не могат да се справят за момента с Чо. И тук имаше много енергия. Играйте умно, не виждате ли, че нямаме предимство. Атакувайте заслона, когато играем пик енд рол. Стоп, Андрей Иванов пък се появява за ЦСКА на мястото на Алекс Симеонов. Тримата външни играчи остават непроменени за армейците. При Левски няма промени. Проба ще разчита на тебе за статистика. Капитулирах пред мобилната мрежа на Арена София. Там е Ангчо бележи и за 12 на 10. Вече седма поредна точка за ЦСКА. След като Левски поведе с 10 на 5. Съдява обаче от там нататък сините нямат нито едно верно решение в нападение. Там е Ангчо си бележи и наказателните удари. Отново пресираща защита. Кой ще се покаже? Не трябва да се допускат нови 5 секунди. Със сигурност случай Димитров включва тук на скорост. Пуска се срещу Андрей Иванов. Екстра пас от Алан Арнет към Николай Михайлов, който ще опита да играе срещу Тамен Ангчо. Много се замута с топката. Там чака и Зекович. И този пас няма как да мине. Въпреки това, обаче, нарушение срещу Серхий Павлов. И два наказателни удара за Левски. И току-що това отсъди Мартин Хорозов. Фалът е на Драйв Зекович. И нова смяна за ЦСКА. Виктор Гергов ще се появи на терена. 2 минути и 57 секунди преди края на първата четвърт. Мартин Сотиров получава почивка от тренерския щаб на армейците. Много повече натиска отбора на Левски в близост до коша. Вече 9 опита за сините, 4 успешни. От другата страна ЦСКА с 3 от 4
по-ефективна игра, но и повече използване на тройката за ЦСКА. 5 стрелби от дистанция срещу само 2 за Левски и логично единствената тройка дойде именно за червените. Павлов с 2 от 2. Разликата пак пада на точка 12 на 13. Не е най-резултатното началото на двубоя, но сякаш това е абсолютно нормално за матч финал, матч между тези съперници и матч, в който има много нерви. Нямаше кой знае колко много резултатни матчове въобще в турнира. Тук логиката е съвсем различна и не случайно този израз за защитата 4-6 се повтаря толкова много. Андрей Иванов остане сам на крилото, е втора тройка. Шести опит, втори сполучлив за ЦСКА, една тройка на Мартин Сотиров, една Андрей Иванов, Николай Михайлов към Чезар Димитров. Разлика от 4 точки за ЦСКА. Павлов се откъсва. Тези две точки ще бъдат зачетени и Зекович получава второ лично нарушение. Това е първият играч на ЦСКА, който има проблеми с фаулете. Много неща и много подигравки отнесе Серхий Павлов за малко по-тромавия наглед начин на движение, но виждаме, че той всъщност е по-пъргав и хваща. Зекович неподготвен вече за втори път. Алекс Симеонов се връща. Това означава, че Андрей Иванов минава на позиция 5 за ЦСКА. А може би най-големия кост на ЦСКА в мача срещу Балкан. Зекович, който вкара изключително важни точки, ще бъде лимитиран поне до края на първото полувреме. 16 на 15 за ЦСКА след поредните успешни наказателни удари. Връщайки се на Павлов, наистина той с малко изглеждащите некоординирани свои движения правеше впечатление на човек, който не е попаднал точно на мястото си, но това беше само на матча с Берое. От там нататък нещата се промениха драстично. Сега обаче, докато развивам тези тези, ЦСКА отново бележи. И тук е отсъдено нарушение на Виктор Гергов, така вече и червените са с 4 отборни фала и ще бъдат санкционирани от тук нататък с изпълнение на наказателни удари при всяко на следващо нарушение. От 18-те точки на ЦСКА Тамен Анчо не е пряко замесен, т.е. не е вкарал или асистирал, само за 4. Алан Арнет през Андрей Иванов не успя да завърши. Борбата е за Алекс Симеонов. Петима на 4-ма на бърза атака за ЦСКА. Брендан Янко обаче не си даде много зор в това нападение. Играе сам и е фаулиран. Двете точки се зачитат 20 на 15 за ЦСКА и възможност за Янко от наказателната линия. Опитват се играчите на ЦСКА да се откъснат и сега като че ли успяват да го направят в края на първата четвърт. Дамян Минков се готви да влезе в игра за отбора на ЦСКА. Златин Георгиев и Марио Боянов пък ще влязат като смени за Левски. На местата на Алан Арнет и Лъчезар Димитров. Интересното е, че Марио Боянов не се появи изобщо в игра на полуфинала срещу Черноморец, но днес рано-рано трябва да влиза в игра. Дамян Минков се готви да замени Брендан Янг, ако Янг вкара от линията. 5 точки за Брендан Янг, 8 за Чо, 3 за Мартин Сотиров, 2 за Алекс Симеонов и 3 за Андрей Иванов. Това са реализаторите на ЦСКА. За Левски 4 за Арнет, 5 за Павлов, 4 за Хорвиас и 2 за Голди, който отново на игрището, макар и с две лични нарушения, се опитва да се измъкне от Виктор Гергов. Марио Боянов към Павлов, отново Асен Великов. Времето за атака намалява. Паса на Асен Великов е разчетен от Алекс Симеонов, той го пресича. Нова грешка за Левски и шанс сега за Тамен Анкчо срещу Марио Боянов да играе един на един. Малко му застана на пътя Алекс Симеонов, но Тамен Анкчо продължава. Вади на крилото към Дамян Минков и Дамян Минков карма. На него не му се получаваше. Играта му не вървеше, беше като че ли прекалено навит и амбициран. Сега обаче влиза и карва още първата си стрела. Велико срещу Алекс Симеонов. Това поднесе с много трудна парабола. Имаше и контакт. А тук дали няма да има техническо на Митко Ангелов заради неговите много бурни реакции. Той искаше нарушение срещу Асен Велико в тази ситуация. Има лек контакт. Виждали сме подобни ситуации да се отсъждат, но в случая
е твърде рано за чак такива експлозии от пейката. Защото пък Асен с лявата ръка си спечелва допълнително пространство, изблъскайки Алекс. Техническо нарушение на скамейката на Левски или по-специално на Димитър Ангелов. Никакъв проблем за Алекс Симеонов да вкара. Разликата се качва на 8 точки. Има по-малко от минута до края на тази първа четвърт. Нападението е за ЦСКА. Там е Нанкче отдава наставление на Виктор Гергов и Алекс Симеонов. Ян Минков и Андрей Иванов са на позиции около правоъгълника на Левски. И определено отбора на ЦСКА започва да ни доказва, че е фаворит в този матч, въпреки колебливото начало. Дамян Минков, Гергов пресича, там е Нанкчо, също не получи. Минков ще играе сам срещу Марио Боянов. Измъква се тук и бележи още две. Много странна полукука, която не е много често попара в арсенала на Дамян, но той влиза по отличен начин с 5 точки от пейката. Разликата и вече 10 разлика. Да. За първи път се вдига над 7 точки, става 10. Двуцифрена. Михайлов може да я намали. И го прави! Първа тройка за Левски в двубоя. Жизнено необходима беше тази стрелба на Николай Михайлов. А времето за край на първата четвърт настъпи. 20 на 27 от гледна точка на Левски. Първа рекламна пауза. След малко се връщаме в Арена София. Голмайстор. А, що облечен? Мегабуст на коефициенти. Само в finbet.com. Хазартът е само за пълнолетни и за забавление. Бъди отговорен. FBET. Тръпката е навсякъде. Бонусите са важни. Очакваме статистиката, която ще ни покаже доста сериозната доминация на ЦСКА в близост до коша. И да се раздава максимално на терена, да играе на върха на възможностите си. Особено когато става дума за играчите на Левски, които се връщат сега на игрището в състав Асен Великов, Ама на Ренет, Златин Георгиев, Николай Михайлов и Серхий Павлов. Точно стрелбата за две беше нещото, което отличаваше победителя в първите два сблъсъка. На 21 ноември, когато Левски спечели след продължение 61% за сините в тази стрелба. На 21 януари, когато пък ЦСКА разгроми Левски, 59% за ЦСКА за две точки. Днес армейците започват по-добре в близнито коша. Интересно е, че там Нанкчо продължава да играе като point guard за ЦСКА. Сега срещу Златин Георгиев отново ще напада. Андрей Иванов отново е сам за три пропуски. Асен Великов, който в момента е най-ниския на терена, успя да владее тази борба. Арнет тръгва срещу Гергов. Реши, че няма как да стигне до коша. Опитва сега като център да се заложи и успява в тази ситуация. Виктор Гергов със второ лично нарушение. За трети и четвърти път ще бъде на линията Алан Арнет. Второ нарушение срещу него и пак е то, той идва при стрелба, така че Арнет използва максимално контакта. Гергов е пратен на пейката, Зейн Ноус и Брендан Юнг се връщат. Андрей Иванов също сяра за ЦСКА. Първи пропуск от линията в двубоя и той идва на сметката на Алан Арнет. 5 от 5 бяха до момента сините. Вече 6 от 7. 5 точки за Арнет. А Брендан Юнг стартира поредното нападение. Паса е към Алекс Симеонов. Хендов за Дамян Минков. Имаше движение без топка на Брендан Юнг, но Дамян не реши да хвърля топката към него. Сега Зейн Ноус с висок заслон. Юнг използва повторно тялото на Зейн и карва от средна дистанция. Майсторско изпълнение на играчи с номер 0, 29 на 21 за ЦСКА.
Видим какъв ще бъде отговор в синьо. Асен Великов отново. Брендан Янг го следва. Не успява да се закачи добре на заслона. И това подаване не е хубаво. И добре, че Серхий Павлов игра с крак, за да спре бързата атака на ЦСКА. Нещата иначе отиваха отново към двуцифрена точкова разлика. А в момента Павлов напуска. Връща се Джон Флорвиас. Много трудна е задачата на сините със сигурност да се опитат да направят нещо в днешния двубой. Алек Симеонов към Минков. Минков отваря лактите към Алан Арнет. И това са крачки. Росен Бърчовски не е доволен от това отсъждане на Мартин Хорозов. Но му връчи топката в ръцете. Брендан Янко отново. Ще пази Асен Великов. Флорвиас говори нещо с Алан Арнет. Зейн Ноус ще бъде срещу Флорвиас. Добра агресивна защита на ЦСКА в последните минути. Заслона на Флорвиас не се получи. Пазва Николай Михайлов. Не беше готов Флорвиас да получи. Това беше едно от най-ефективно работещото упражнение на Левски през началото на сезона. Асен Великов много крива стрелба. Флорвиас се опитва да се пребори и в крайна сметка армейците ще имат следващото нападение. Финал номер 15 за Асен Великов за купата на България. Буквално той е абониран да бъде в скора за втория по престиж турнир в България. ЦСКА отново може да си върне двуцифрената преднина. Брендан Янг изчаква движението на Зейн Ноут, който иска на ниския пост. Тръгва с тяло да играе срещу Флорвиас. Веднага беше дублиран от Асен Великов. Пилотира Зейн Ноут и топката остава за ЦСКА. Но тук левия крак беше изместен. Трябваше да има крачки и отлично повторение. И Левски може да се чувства леко ощетен от Ивайло Расиловски в тази ситуация. Дълъг аут към Дамян Минков, той за Брендан Янг. Много рязко смени посоката, след което обаче неразбирателство между Брендан и Дамян Минков и топката излиза извън пределите на игрището. Дамян тръгна на пресечка, докато Брендан Янг очакваше десетката на ЦСКА да стои на върха, готов за шут от тройката. Обадиха се и почитателите на ЦСКА и те присъстват в залата. Много активно играе срещу Асен Велико Брендан Янг. Виждате колко високо трябва да отиде Флорвиас, за да направи този заслон. Пас към Николай Михайлов, той вкара една тройка, сега пропуска. Тръгва Тамен Ангчо. Двама срещу трима са Алекс Симеонов и Тамен Ангчо. На него това, че не го пука с това. И прави преднината на ЦСКА за втори път от началото на мача. 10 точки. 31 на 21. Великов към Алан Арнет. Минков е срещу Арнет, което доста ограничава действието по периметъра на най-добрия реализатор на Левски. И отново Асен Великов тръгва. Увисна тук. Пас към Алан Арнет, който успява да отбележи. Много умно движение без топка на Арнет. Видя, че няма смисъл да стои във ъгъла. Тръгна на пресечка и помогна на своя гард. Опит за тройка в транзиция на Брендан Янг. Флорвиас овладя борбата. Шанс за бързо нападение. Сега пък за Левски. Арнет от единия до другия край. Прекрасно изпълнение на Алан Арнет. 4 бързи точки на неговата сметка и разликата пара само до 2 притежания. Брендан Янг. Алекс Симеонов излиза високо. Отказа се да атакува Ники Михайлов. Връща веднага към Брендан Янг. Заслона на Зейн Ноус беше добър, но той след това се върна при Флорвиас. Борба за Левски и отново Михайлов към Флорвиас. Флорвиас ще опита сега да играе един на един срещу Зейн Ноус. Отлично обръщане по крайната линия и си заслужи правото да изпълни нови два наказателни удара. Тамен Ангчо вика своите съотборници на кратка оперативка. Видяхте къде беше дясната ръка на Зейн Ноус, на лаката на Джон Флорвиас. След това още един път игра с ръка срещу него. Николай Михайлов сяда на пейката. Павлов се върна за сините. С огромна парабола Флорвиас вкарва първия си фаул. 5 точки за него.
когато е срещу Зейн Ноу, сякаш Форгиас има предимство в двубоя до тук. Зейн все още няма актив, не е взел нито една стрелба до момента, докато вече неговия човек има 6 точки. И сега обаче Зейн отново сяда на пейката и Зекович влиза на неговото място. Явно са видели в щаба на ЦСКА, че Зекович играе по-рационално и по-успешно срещу Джон Форгиас. Павлов срещу Алекс Симеонов. Бренан Янг натиснат от Чезар Димитров. Пресечен пас от Златин Георгиев. Добро движение на топката. И Павлов не само бележи, но това е третото лично нарушение. Не завърнали се току-що на терена. Зекович. Серия от 8 на 0 за Левски. Има защо привържениците на сините да са в екстаз. Тайм-аут за Росен Барчовски при 31-29 за ЦСКА и предстоящ наказателен удар за Серхий Павлов. They're running every time I'm in the post. Okay. High low over there every time. Okay, because he gets too fast to Volsky. No. No post. Four up. Okay. Martinez. Na Damian. Two and. Four. Look for sleep or pick and pop. Second option. Turn here. And one and five. If they pass under, quick repeat. And then roll. Okay. Four up is one of the offers. So take care for the turnovers and transition. They score very easy. Let's go. I have no. Мартин Сотиров се връща в игра на мястото на Дамян Минков. Зейн Ноус отново, след като престоя съвсем малко на пейката, сменя Зекович заради неговите три лични нарушения. Така че две промени в ЦСКА след прекъсването. А и доста други наставления. Да. С Дамян Анчо, който в началото на тайм-аута се оплака, че когато е срещу Златин Георгиев, много нарушения се правят срещу него, а съдиите не реагират. Но и срещу Христо Захарев, и сега срещу много по-опитния Златин Георгиев, че наистина изпитва трудности да играе на ниския пост и затова Росен Барчовски каза следващото нападение, първата опция на ЦСКА да е евентуален пик-енд-поп, т.е. стрелба на човека, който ще постави заслона за Брендания. Сотиров получава, Алекс Симеонов е високо, не получи топчета, няма да има пик-енд-поп с Зейн, но това е сигурно. Чо отново срещу Голди. 5 секунди до края. Зейн Ноус дублира. Всеки път, когато Ноус получи на ниския пост, отклони към Мартин Сотиров. Тази тройка е след времето и не се зачита. Много дълго нападение и още една грешка за ЦСКА. Точно за това бяха предупредени червените от Барчовски. Те прекъсва, защото на пейката на Левски, докато слушахме тайм-аута на ЦСКА, начертаха нападение за Джон Форгиас. Искат да разиграят своя център сините. Това е сигурно. Благодарим на Мария за тази информация. Очакваме да видим и комбинацията за Форгиас. Чудесно движение на Лъчезар Димитров, без топка намери той Форгиас, но Зейн много внимаваше. И Левски е в края на своето нападение. Павлов за дълги две не успява. Чо и Златин Георгиев в пореден епизод от своята битка за сега. Там е Чо овладяват и ще има атака за Левски. И добре се ориентира Лъчезар Димитров и пресече паса на Алекс Симеонов към Брендан Янг. Две тройки разлика в полза на ЦСКА, но и два пъти повече опити от дистанция за червените. Левски с по-класически приеми до тук, докато ЦСКА играе по-модерния баскетбол. Левски ще трябва да пробват и някакви по-криви неща. Нарушение на Лъчезар Димитров срещу Мартин Сотиров, който ще изпрати Мартин на линията за изпълнение на наказателни удари. Много добре изпълнен аут, който свари неподготвени. И както се казва в една стара българска поговорка, побели гащи сините. Трето лично нарушение на Лъчезар Димитров, който е много голям проблем за Левски. Ноян Минков се връща на място на Тамен Анкчо. Малко преди средата на третата част. Тин Георгиев дава наступление на Павлов и Алан Арнет. През това време Мартин Сотиров е на линията.
Интересното е, че за момента не е заменен Лъчо Димитров. Може би сега Асен Великов ще го смени. Иначе биха показали много голямо доверие в младия гард от синия щаб да играе 5 минути до края на това първо полувреме с 3 фала. Сотиров пропуска и двата натисателни удара при само точка преднина за ЦСКА, което е голяма изненада за един от най-добрите снайперисти в лигата. Лъчезар Димитров стрелва тук и това е нарушение на Брендан Ням срещу Лъчезар Димитров, което е и четвърти отборен фаул за ЦСКА. От началото на частта, ето е смяната, за която говореше Роберт. Асен Великов влиза на място на Лъчезар Димитров. Ако Лъчезар трябваше да изпълнява наказателни удари, ще бъде изчакан от това преди да напусне игрището. Това не стана сега така. Димитър Ангелов си говори с Вентислав Великов. През това време Джон Форвия си играе само на Арнет. А на Арнет излезе срещу Сейн Ноус. Изключително дълга стрелба, която не отива на играч с толкова големи възможности и лидер за сега в турнира като Алан Арнет. Брендан Ян пропуска и това ще е нарушение на Зейн Ноус в нападение срещу Джон Хорвиас. За Зейн Ноус втори фаул. Двамата високи на ЦСКА с 5 нарушения общо. Но като Джон Хорвиас има един фаул, а Серхи Павлов още няма нарушение. Тоест леко предимство в това отношение за отбора на Левски. Да не забравяме, че на пейката на ЦСКА фигурира и Андрей Иванов, който успя да вкара една от тройките за червените в първата част. Изключително рядко след 15 минути Зейн Ноус ще има отрицателен коефициент на полезно действие, но днес е точно такъв случая. Само една борба за Зейн, една асистенция, една грешка, два фала и нито една точка до момента за един от наистина стълбовете в отбора на ЦСКА. 10-0 серия за Левски. Хорвия се спуска, обаче втория си опит и при равенство започва следващото нападение на ЦСКА. Брендан Янг, Алекс Симеонов тръгва, носи се за слона. Добре, обаче са го разгадали това движение и непрекъснато чака Хорвия с подкоша. Не остава да му бъде поставен за слон и сега е така, само че Брендан Янг уреди игра. По-бързо от него, по-добре се справи в тази ситуация. 33-31 за червените. Има още много вода да изтече до края на първото полувреме. Алан Арнет сега към Златин Георгиев. Дамян Минков го пази, добър заслон на Хлорвиас. И тук има нарушение на Дамян Минков, което ще изпрати Хлорвиас отново на линията за изпълнение на наказателни удари. За Дамян Минков това е първо нарушение, но вече шесто за отбора на ЦСКА в втората четвърт. Ако се върнем към матча през ноември, тогава Хлорвиас беше звездата заедно с Златин Георгиев. Джон Хлорвиас завърши с 27 точки и 9 борби при победата на Левски с продължение. За сега абсолютно постижима е тази цел. Вече с 7 точки е Хлорвиас тук. 2-2 от линията и поредно равенство при 33. Брендан Янг от заслона на Зейн Ноус. Искаше Асен Великов да продаде нарушение, но тук Алан Арнет изпусна Мартин Сотиров по крайната линия. Ядоса се Арнет на собствената си небрежност, но това резултира в две точки за Марто Сотиров. Твърде късно се ядоса. Хлорвиас продължава високо да поставя заслони и сега се опитва да спре Мартин Сотиров. Алан Арнет през Зейн Ноус. Топката е за ЦСКА, нямаше нито един играч, който да е докосне, след като Алан Арнет обвисне във въздуха. И сега сигурно и Арнет ще бъде сменен. Не, отново Павлов ще бъде завъртян с Николай Михайлов. С оглед трите фала на Лъчо Димитров няма и много кой да даде почивка на Арнет до края на първото полувреме. Евентуално Момчил Кадиев или Марио Боянов. Но това са тинейджери, които е рисковано да бъдат хвърлени в боя в края на първото полувреме. Хубава пресечка на Брендан Янг. Пропуск, обаче Зейн Ноус идва отзад, за да накаже разсеяното действие на защитниците на Левски, които му оставиха свободен коридор през целия правоъгълник, за да стигне той с една, след като постави заслон до тази великолепна добавка. И след няколко пропуски направления за Левски, червените отново с 4 точки напред. Хлорвиас тръгва тук. Много труден шут за Хлорвиас. Не успява. Играеше за евентуален трети фаул на Зейн Ноус, но тук центъра от Бахамските острови се предпази. Янг атакува през Хлорвиас. Какво поднасяне на Брендан Янг и тайм-аут за Левски. Серия от бързи 6 точки за ЦСКА. Янг удари лошо гърба си. Дано всичко с него е наред.
Брендан Янг с 11 точки и Таменанг Чо с 10, с общо 21 от 39 точки за ЦСКА. Прекъсване за Димитър Ангелов, Бушидар Георев и Константин Папазов. Фокус от Брендан! Чиста плеер е Зейко, кен би уйдаке! Адър изпушен плес! Фокус от ту! Окей! Лет им шут! Easy basket. Every time they score, easy basket. Let them beat us from threes. All right, box out. We are with 12 foul. And we don't use bonus. How that can defend us? Martin or Daniel? Be smart. Alon. Tak. Niki. No. Asen. Alon with the ball. Five. Голди, скрин на сен, аутсайд скрин, скрин, овшат. Въпреки 6-те изпълнени наказателни удари повече, Левски изостава с 6 точки, 3 минути преди края на първото полувреме. А в арена София има истински празник по трибуните. Много мощна гитка на Левски. Хубави думи и за привържениците на ЦСКА. Въобще струва си... волейболен отбор на ЦСКА е тук точно срещу нас също, което ни връща доста години назад, когато отборите по различните колективни спортове ходеха на мачовете на своите колеги. Така и футболисти, и волейболисти, и хокеисти са се събирали заедно за подкрепят, независимо дали Левски и ЦСКА. Зонова защита за ЦСКА, която обаче е разсечена веднага от капитана на Левски, Асен Великов, с много важна тройка, точно в момента, в който сините изоставаха с 6 точки. Той бележи. И двете тройки на Левски идват от пейката от Асен Великов и Ники Михайлов. Сега Андрей Иванов може да я върне. Криво лети тази стрелба. Сега с дружните усилия на Флорвия си Златин Георгиев годи увоя борбата. Шанс Левски да активира нова серия. Великов отказа заслона на Флорвиас и предпочете да организира постепенно нападение, давайки топката на Златин Георгиев. Флорвиас навлиза много на контра заслон. Златин Георгиев обаче много хитро си направи добавката, нямаше късмет. След това Зейн Нолс овладява, така че серията спира до тези три точки. Марио Боянов ще се върне в игра при удобен момент. Последни две минути на първото полувреме. Брендан Янг срещу Флорвиас. Дълга е тази стрелба и Асен Великов я прибира, след като топката отскочи от коша. Алън Арнет в коридор. На него му е удобно да тръгне така, защото той такова винаги с лявата ръка и имаше много свободно пространство там. Така че и Алън Арнет вече с 11 точки, най-резултатен за своя тим. Мартин Сотиров тръгва. Виждате малко статично стоят в момента играчите на ЦСКА. Остават Брендан Янг да разиграва всичко. Чак сега Зейн Нолс направи заслона. Още една къса стрелба на Брендан Янг, но тук има нарушение. Трети фаул на Златин Георгиев е това. Два второ отборно нарушение за Левски в тази част. Става доста проблематично за Левски с нещата за сините. Три фаула на Лъчо Димитров и на Златин Георгиев. Знаете, че задължително двама българи трябва да има в игра. Затова и Марио Боянов се появява. Флорвиас също сяда на пейката. Павлов на неговото място. Венци Петков също е в игра пък за ЦСКА. Таменанг Чо срещу Алън Арнет. Ще играе сам. И това е нарушение на Николай Михайлов, който се хваща за главата тук, но мисля, че е незабавно повторение. Ще се убедим, че има контакт. По-скоро чадър. Точно за това и беше аплодиран Николай Михайлов от пейката на Левски. Това обаче е без значение, защото решението на съдиите не се променя. И може би има контакт с лявата ръка на Чо, но поне за мен Ники Михайлов играе първо с топката. 2-2 за Чо. Той вече е най-резултатния в сблъсъка с 12, по 11 за Брендан Янг и Алън Арнет. Бързо нападение за Левски, Арнет обаче реши да не стреля през Брендан Янг. Великов, много широко нападение за сините.
Боянов във ъгъла, Ники Михайлов се насочи към другата нула. Опит за пикенрол между Арнет и Павло Джо, обаче отказа на Арнет. Късмет за Левски, че топката остава за стигата и Марко Боянов карва трета тройка за Левски. Равенство при 41, ние влизаме в последната минута. Атаката за ЦСКА продължава. Андрей Иванов към Брендан Янг. Най-вероятна тройка на Марио Боянов, за която той заслужава огромни комплименти, най-вече за хладнокръвието. Сега обаче Чо връзва там Алан Арнет. Пропуски, малко закъсняло, но нарушение, което нямаше как да не бъде отсъдено. 4 отборни фаула и за Левски. Нарушението е на Алан Арнет и е второ за играча с номер 0 от Левски. И не е заради това бутане на Чо. Ето тук горе заради контакта е нова смяна. Иска като че ли Димитър Ангелов, не. Просто си говори с Асен Великов. Венци Великов междувременно дойде до скамейката на Левски, за да помоли Тити Папазов да седне. Поговорите с Димитър Ангелов да го помоли, не да седне. И по-добре ще бъде за отбора, защото иначе може да има техническо нарушение. Левски вече е един технически фаул. Там Анан Чо бележи. 5-5 от линията за Чо. 13 точки, 3 асистенции и 2 борби за него. И един зрелищен чадър срещу Алан Арнет преди малко. Сега обаче късмета не беше с Чо. Втория беше изпуснат с доста крива стрелба. 42-41. Асен Великов бавно пресича централната линия. Срещу него е Виктор Гернов, който има 2 нарушения. Младока имаше изключително полезни изяви срещу Балкан на полуфинала, когато кара много важни 2 фала. Сега шорт рол с Павлов, който намира Боянов! Втора тройка за Марио Боянов и Левски повежда с 44-42. Всичките тройки на сините, а те са 4 на брой, идват от резервните състезатели. Таменан Чо пред Серхий Павлов. Опита комбинация с Андрей Иванов. Ники Михайлов обаче открадва тази топка и първото полувреме завършва при 44-42 за Левски. Трудно за вярване с оглед на всички козове, с които разполага отбора на ЦСКА. Но какъв жокер само се оказва Марио Боянов с тези 2 тройки. Сега Мария е с Алан Арнет. Ще се опитаме да я чуем в тази много шумна зала. Какво добро представане! Да, страхотна атмосфера. Трябва да запазим концентрация за второто полувреме, но често казано изобщо не чухме и въпроса на Мария. Изключително шумно е в залата. Правим кратка рекламна пауза, след което се връщаме с статистика от първото полувреме. Край на високите цени в роуминг. С новия план Roaming Revolution общуваш супер изгодно в над 100 дестинации по целия свят. Пътувай и споделяй свободно на цени по-достъпни от всякога. Активирай бързо и удобно с SMS. Избери Roaming Revolution на супер цени от 4,99, включени 500 мегабайта на ден. Само поискай А1. Голмайстор. А, що е облечен? Мегабуст на коефициенти. Само в finbet.com. Хазартът е само за пълнолетни и за забавление. Бъди отговорен. Седем години, наистина това е доста трудна задача. Всеки момент започва и второто по време. Там е Анг Чо, Зейн Ноус, Алекс Симеонов, Мартин Сотиров и най-вероятно Брендан Янг ще започнат второто по време за червените. От другата страна все още обаче нямаме нито един играч на Левски, който да е стъпил на игрището. Последни указания и наставления. Доста сериозно дамско присъствие от двете страни, така че играчите са довели много красиво присъствие на трибуните. Ето ги петимата за Левски в началото на второто полувреме. Лъчезар Димитров се връща на игрището заедно с Алан Арнет, който поема последни глътки вода преди да се появи. Златин Георгиев, Серхий Павлов и Джон Флорвиас.
петимата в синьо. Топката ще бъде точно за Левски в първото нападение за второто по време, което естествено двата тима си разменят кошовете, които атакуват. Някакви хубави неща, като че ли Робърт се случва в български спорт. Видяхме преди малко, че трибуните на стадиона в Ловеч, Разград са разпродадени преди мача на България с Черна гора в футболната квалификация. Тук доста зрители, така че може би ще започнем да виждаме все повече и повече хора в залата. Неуспешна атака на Джон Форбиас. Брендан Як започва нападението на ЦСКА. Заслон на Зейн Ноус. Алекс Симеонов не бърза за никъде. А Мартин Сотиров се опитва да се измъкне точно от заслона на Алекс. Разменят си пасове. Брендан Як излиза срещу Флорвиас и ще атакува. Но пасът му към Алекс Симеонов е странно решение на Брендан Як. Много силен. Наистина странно решение. Стигна до коша. Вместо да атакува отясно, той реши да вади топката навън. Флорвиас наистина беше върху него, но един опитен гард знае как да се изпроси нарушение в тази ситуация. Не стана. Да видим какъв ще бъде отговор на сините, които вкарват топката от играта Кучков. Чрез Лъчезар Димитров и Джон Форбиас. Алан Арнет обикаля. Не може да получи. Много добра защита за ЦСКА. До момента, в който Лъчезар Димитров изпреварва Брендан Ян. Влиза на пресечка и бележи първия кош за второто по време. И той е в полза на Левски за 46 на 42. И двата отбора имаха моменти, в които използваха добре пресечките. През първото по време сега Левски започва с още една. Пак неразбирателство между Алекс Симеонов и Брендан Янг. Янг тръгна да получава от ръцете на Алекс Симеонов, докато Алекс хвърли пас над защитника и топката излезе извън игрището. Грешките са в повече за ЦСКА днес. 12 вече срещу 6 за сините. Лъчезар Димитров към Павлов, той за Арнет. Мартин Сотиров прилепен до тялото на Арнет. Хубав заслон на Флорвиас. Лъчо Димитров от средно разстояние. 4 мъртви точки за него. И макар да изглежда като завърнал се от фронта войник, той прави разликата на Левски 6 точки. Сотиров сега излиза да получи. Много се чудеше какво да прави. Топката стига до Тамен Ангчо. Зейн поставя заслон. Зотин Георгиев не смее да прави нарушения, само че пък Тамен Ангчо прекалено артистично потърси контакта и затова нещата не му се получиха. Зотин Георгиев, нова тройка! 7-7-0 за Левски в началото на третата четвърт и откъсване на сините с 9 точки напред. Най-големия аванс полза на Левски в матча. Видяхте тук закъснява Мартин Сотиров. Голди беше хладнокръвен. Той вкара решаващия кош. За мен решаващия кош на матча с Черноморец, когато разликата стана 7 точки малко преди края. Дамата с номер 4 на трибуните, мисля, че е майката на Мартин Сотиров. Като видяхте преди малко, но е ключил тайм-аута сега. Five down, and then look for shooter. No pass, but if they double pass here to Zay, nothing. Hey, I'm able to power. Различен начин от двете агитки, обаче и двете скочиха, така че добра работа на диджея в случая. Брендан Янг подновява играта. Две минути и изтекоха от началото на първото, на второто по време. ЦСКА все още няма точки. Чо не получи от Сотиров. И пак грешка за армейците. Алекс Симеонов спаси тази топка. Зей много се опита да взриви ринга на сините, но Флорвия свърши достатъчно добра работа. Все пак късмета е с ЦСКА и тук игра с крак на Лъчезар Димитров. Нови 14 секунди за армейците за нападение. Това се случва тук за нашите гърбове с Робърт, който се... Всъщност не гърбовете ни, а ушите ни се наслушаха на доста интересни неща, независимо, че сме уж с звукоизолиращи слушалки. Там е Ангчо, връща топката към Брендан Янг. Той тръгва тук да атакува Златин Георгиев. Излиза срещу Флорвиас и опитва стрелба. Там е Ангчо, се пребори. Голяма битка под коша.
и сега ще има два наказателни удара. Димитър Ангелов иска ситуацията да бъде преразгледана на видео заради за изтичане секунди. На часовника за атака, да. Може би от камерата под коша на ЦСКА би била най-добрата гледна точка. Ето това е камерата. Не, няма как да изтекло времето. Фала идва преди сирената, така че дори да гледат ситуацията, фаловете ще останат. Да, те ако го гледат от другата камера, ще видят, че и голди долу протяга ръце, не е особено чисто. Сега да видим как ще завърши тази консултация на Висшия съдийски съвет. Чезар също се опита с тяло да измести там Еранг Чо. Ето го това за намахване на Голди. И след това отсъденото нарушение, което предизвика нервни реакции от страна на Джон Форгъс. Няма как да се върнат нещата назад. Това наказателни удари за ЦСКА. След 2 минути и 33 секунди игра в третата четвърт. Възможност за червените да вкарат първите си точки. Междувременно Венцислав Петков смени Мартин Сотиров и се появява обратно на терена капитанът на армейците. Чо продължава 14 точки за него. Доста неблагодарна е ролята днес на Марто Сотиров в матча, да гони постоянно на Арнет, да хаби целия си ресурс в защита и да не пипа кой знае колко топката в нападение. Чо пак пропуска един от двата си опита. Пак втория. И Павлов взима борбата. Левски може да вдигне разликата до 10. Павлов. Добре, за спорен Димитров. Изключително агресивна защита на ЦСКА. Тук, което Димитров обаче разчете много добре. Освободи Златин Георгиев на 0 градус. Той пропуска. Заплете ми се езика. Сега 3 на 2 в транзиция за ЦСКА. Реци връща на Бренда Ням за 1-4 от първото полувреме. Само че отсъдено нарушение и 2 наказателни. Трето лично за Алан Арнет, така Златин Георгиев, Лъчо Димитров и Алан Арнет вече имат по 3 фала за Левски. На Златин на таблото му светят 2 фала срещу името, което приемаме за меродавно, защото така пише и в статистиката, която е пред нас. Ние преборихме 3 през първото полувреме, но ситуацията в статистиката е такава. Брендан Янг бележи, ето е пейката на Левски. За Янг вече 12 точки от началото на матча. Много да го бележим, че точките на ЦСКА след почивката идват, те са 4 и идват и 4-те от линията за изпълнение на наказателни удари. Иначе възходство има касините при изпълнението на наказателни удари през първото по време, за което Робърт ви говори на почивката. Лъчезар Димитров сега срещу Брендан Янг. Разликата спадна само на 6 точки. Алан Арнет срещу Венцислав Петков. Флорвия поставя се слом. Само че много добра защита от страна на ЦСКА и Алан Арнет е принуден да се върти като футбол, преди да стигне до тези нови 2 точки в своя актив. И Арнет вече с 13 точки, колкото и Брендан Янг. Алекс Симеонов към Чо. Пак зона за Левски. Златин Георгиев и Чо в пореден епизод помежду си. Лош пас на Тамена. Чо не се разбра дали е към Алекс Симеонов или към Брендан Янг. Топката от крайната, бързо нападение за Левски. Голди към Павлов. И въпреки усилията на Зейн, но с украинеца на Бука, още 2 точки в коша на ЦСКА. Разликата става 10 в полза на сините. ЦСКА водеше с 10, сега Левски е с 10 напред. А този двубой наистина е страхотен. Алекс Симеонов от върха пропуска четвърта или пета борба за четвърта за Флорвиас. През това време Алан Арнет срещу Венцислав Петков. Ще опита да играе до края, само че Венци му краде топката. Златин Георгиев с нарушение. Трети отборен фаул за Левски. Сега ще видим кой е за Златин. Би трябвало да е трети за него. Въпреки нашите сметки. Да, точно така. Две смени за ЦСКА. Зекович и Андрей Иванов сменят, предполагам, Зейн Ноус. И разбира се, Алекс Симеонов, който вече седне на пейката. Нито едно отборно нарушение на ЦСКА в първите 4 минути и 7 секунди, което е добре за червените. От гледна точка на това, че могат да играят повече с фаловете до края на третата четвърт, което определено много често се оказва решаваща в баскетбола.
хода на турнира ЦСКА се справи отлично именно в третата четвърт. Спомняте си как Балкан беше ограничен до под 10 точки в нея. Зенкович за много важна тройка. Първи кош от игра за ЦСКА през второто полувреме. И 55-48. Зенкович, който е брилянтен в далечно разстояние. Не стреля много често, но със страшна ефективност. Много важна негова тройка. Имаше и в полуфинала срещу Балкан. Алан Арнет към Марио Боянов. Марио Боянов обаче подценява възможностите на Таменанг Чо и топката излиза. А има само 5 секунди до края на това нападение, така че играчите на Левски трябва да действат много бързо. Марио Боянов от пейката на нещо подсказва какво трябва да се изпълни. И сега бързо някой трябва да получи това. Може би Алан Арнет, не. Лъчезар Димитров. Запавиха се много и това е нарушение на Андрей Иванов срещу Лъчезар Димитров. Първият фаул за ЦСКА в тази част идва точно в този момент. Между другото бяха на път и да не вкарат топката в игра сините и да получат 5 секунди. Да. Матча щяха да получат 5 секунди. А и Лучко се подхлъзна там. Очевидно има място, което води до това подхлъзване. Спорен пас към Форгас, той все пак стигна до топката и ще застане на линията. Врязва се в червената стена, изградена от Андрей Иванов и Брендан Янг. И това е ново нарушение на българския национал. Второ за Андрей. Форгас на линията. Днес с 3 от 4 е Джон Форгас от наказателната линия. Точно по 13 точки кара и срещу Бероя, и срещу Черноморец. Това е 8-та му точка за днес. Много важно присъствие на Форгиас. Много от отборите научиха неговите силни страни. Той започна сезона с много, много, много добри изяви във всеки матч. От тогава точките и борбите му са по-ограничени, защото се научиха да го пазат. А пък и в Левски няма друго оръжие в центъра, допри нямаха до пристигането на Серхий Павлов. Брендан Янг атакува крайната линия. Подава към Венци Петков. Аз попучвам. Към Венци Петков, Андрей Иванов пропуска. Там е една основна борба. И вади топката навън. Алан Арнет срещу Зекович. И отбора на Левски краде и тази топка. Джон Форгиас, Марио Боянов и още една тройка на Боянов. Какво прави това момче днес? Три тройки за Марио Боянов в невероятно важни моменти за Левски. Брендан Янг обаче светкавец обръща три и разликата отново е 10. Страхотен двубой за Марио Боянов. Ето един човек готов за да използва шанса си. Павлов остана на пик енд поп, тръгва обаче с крачка, много рано спря дрибала. 10 секунди до края на това нападение. Форбия с висок заслон, Лъчо Димитров го използва и той го следва. Връща жеста и нова тройка за Левски. Престрелката продължава 63-51. Но не знам дали за ЦСКА е изгодно в момента да се търгуват кош след кош, защото сините имат двуцифрен аванс. И тя абсолютно ги устройва до края на матча, всяка атака да е успешна. ЦСКА се нуждава от защита. Лъчезар Димитров сега срещу Янг. Венци Петков получава. Чо срещу Марио Бояров. И нарушение в нападение на Таменанг Чо. Преди малко философствах за това как ЦСКА могат да се възползват и да играят с фаловете. А те за по-малко от минута натрупаха три отборни нарушения. Ако Димитър Педев ни го покаже това на забавено повторение, ще видите какво точно обяснява Мартин Хорозов на Таменанг Чо. Това е... Другия монитори мога да ви кажа, че да. Таменанг Чо откровенно посегна с лакът към Марио Боянов. Не е умишлено да го удари, но действително му наби един лакът в лицето. Безспорно сега добра игра защита на Зекович, но Арнет си взе борбата. Марио Боянов пропуска. Боянов от дистанция, след което игра с крак и топката ще бъде за Левски. Продължава дезорганизацията в червените редици.
19 на 9 за Левски от началото на второто полувреме. Лъчо Димитров към Алан Арнет. Венци Петков играе с тяло, но Арнет го вдига във въздуха, след което Чо беше близо до Чедара Зекович. След това отказва Арнет окончателно. Чо пренася топката в предно поле, Ники Михайлов срещу него. Зекович сега успокоява малко нещата, като праща топката пред центъра. Бренан Янг! И още една тройка на Янг! Говорих ни за класа в началото на матча. Изключително хладнокръвни две тройки на Бренан Янг, които обръщат се сега на 9 точки от Левски. Лъчезар Ров тук игра с крак. Златин Георгиев и Асен Великов ще внесат малко хладен разум за сините. Алан Арнет и Лъчо Димитров получават почивка. Ето играта с крак на Зекович, която спаси Лъчо Димитров от капана, който армейците му бяха устроили. Асен Великов. Много висок заслон на Флорвиас. Продължава Асен да владее. Той е заплаха дори на 10 метра от коша. Сега обаче не се разбраха с Джон Флорвиас. Закъсня с отскока на американеца. Разбира се, и паса на Асен не беше достатъчно прецизен. Шанс ЦСКА да скъси малко изоставането. Шест грешки повече за ЦСКА. И въпреки това точките от грешки не са фактора, който носи успеха на Левски. 12 на 11 са те в полза на ЦСКА, така че от друга да идва преднината. Бренан Янг излиза. Добро движение на топката по периферията. Този път обаче Зекович пропуска и Златин Георгиев взима борбата. Добра защита на Венци Петков с Асен Великов. Пак Марио Боянов. Флорвия закъсня с поставането на заслона. Вече е по-малко от 10 секунди за нападение. Велико срещу Зекович. Ники Михайлов подарява топката на Брендан Янг. Бързо се върнаха и Михайлов, и Асен Великов, и Златин Георгиев, така че отново отбора на Левски печели и тази защита. А сега Асен Великов взима още един чедър, обаче с това не много разчетено действие. Тук не спортсменско нарушение. Златин Георгиев казва буквално на Мартин Корозов: виж ми гърба. Ще видим и повторението. Зекович нарочно забави тук. За жалост нямаме тази ситуация. Може би от камерата под коша, под другия кош, този на Левски. Ето. Ами да, Зекович първо удря на Златин Георгиев, след което Голди отговори. И това надълго и на широко сме го дискутирали за сръбските тънки мръсни номерца, които в случая Зекович направи спрямо най-опитния левскар. Ще гледат обаче повторение съдиите. И камерата под коша също е важна от обратната гледна точка, защото и там се вижда движението на Зекович. Обратната гледна точка. Ние с Робърте видяхме първо нея, преди да стигнем до тези повторения. Върни
В момента вече арбитрите гледат часовника, взеха своето решение. Видяха доста ясно какво се случва на камерите, последователността на действията поне, но гледаха допълнително, за да преценят. А така. Има неспортсменско нарушение. Право на Мартин Корозов и на Венци Великов. Извинявай, Мария, че те прекъсвам. Но ние, понеже видяхме преди това още едно повторение от другата страна и се вижда, че Зекович провокира тази ситуация. Абсолютно. То се вижда на повторенията, които и арбитрите гледаха. Първо видяха, че има удар от Зекович към Златин Георгиев и след това вече отговора на Голди. По 4 фала и за двамата, което за Левски сякаш е по-лошата новина, защото Зекович все пак е със статута на човек, влизащ от пейката, докато Голди е с огромна роля за Левски. Последни две минути на третата четвърт. Брендан Янг, Венци Петков, Зейн Ноус, Тамен Анкчо и Андрей Иванов са на терена за ЦСКА. Асен Великов, Марио Буянов, Алан Арнет, Николай Михайлов и Серхий Павлов за Левски. Сега точно Зейн Ноус тръгва срещу Павлов и напомня най-после за себе си с едва втория си кош от началото на матча. Първото по време една много зрелищна добавка беше целият принос на Зейн Ноуз в нападение. Джон Форвиас сякаш беше привикан от Димитър Ангелов. Форвиас играе много добре срещу Зейн Ноуз днес. Два посървателни заслона на Павлов. Великов търси Марио Боянов. Той смени рязко посоката, оставяйки Чоу. В обратната страна 11 точки за Марио Боянов. На една от неговия рекорд през сезона сме. Страхотен матч на 19 годишния баскетболист номер 23. Андрей Иванов чака, готов за стрелба. Размяна на пасове между него и Брендан Янг. Ноус дублиран за пореден път. Това е системата и схемата, която Левски прилага всеки път, когато Зейн получи на нисък пост. Чо! Дълга е неговата стрелба. Борбата е за Асен Великов. А ние вече сме в последната минута на третата четвърт с потенциал Левски да има двуцифрен аванс след 30 минути игра. Още повече, че сега играчите на ЦСКА бяха смутени от зоновата защита на Левски. Не можаха да я разбият, не бяха достатъчно добри. Андрей Иванов срещу Павлов. Тук обаче не успява да овладее. Няма ново нападение. Алан Арнет трябва да стреля. И невероятна тройка на Арнет от последната секунда на това нападение. Очевидно днес боговете са облечени в сини дрехи. Първа тройка за Алан Арнет и вече 16 точки за най-резултатния в синьо. Брендан Янг седи часовника. Асен Великов го провокираше да тръгне надясно. Чо ще трябва да вади кестените от огъня за ЦСКА. Стрелбата му е за 3 и идва дълга. Левски води с 12 точки преди последната четвърт. ЦСКА опрям до стената. Дали армейците ще отговорят, ще разберем след кратка рекламна пауза. Тази година всеки иска да бъде Лео или поне да го види. Твоето дете също може да срещне някой от героите си, като го изведе на терена на финала на УЕФА Шампионска лига. Регистрирай се на a1.bg/priceless до 15 април и разбери повече. Mastercard – официален спонсор на УЕФА Шампионска лига. Страшната сензация днес е факта, че ЦСКА допуска 18 точки на бърза атака, след като в турнира до момента армейците за два мача бяха пуснали само 15 точки на бърза атака. Днес тотално се проваля дефанзивната транзиция на Росен Барчовски, докато армейците имат едва 6 точки след бързи атаки днес. 12 точки разлика в мача, 12 точки разлика на бърза атака. 19 асистенции за Левски с 9 грешки, 12 асистенции за ЦСКА с 16 грешки. Също нещо, което е невероятно, но се случва в финален турнир за Купата на България и ние го виждаме с очите си тук в Арена София, която за първи път от ново време насам има толкова много хора на спортно състезание. Алекс Симеонов вече на терена, както и Мартин Сотиров, Зейн Ноус, Тамен Анкчо и Брендан Янг. Срещу тях останаха петимата, които завършиха третата четвърт за Левски. Серхий Павлов, който е нападан от Зейн Ноус. Марио Боянов, който дебне под коша. Асен Великов, който сега беше срещу Брендан Янг. Невероятна добавка на Мартин Сотиров. И другите двама са Николай Михайлов и Алан Арнет.
Мартин Сотиров, както ви каза Роберт, с тежката си задача в отбрана, не можа да блесне в нападение, но сега вкарва изключително важна добавка за червените. Мусайлов обисна леко, допълнителен пас по периферията към Алан Арнет, който не обисва. 19 точки за Алан Арнет. Той се изравнява с Бренан Ян като най-резултатен играч в матча. Нарушение на Марио Боянов, което е първо за младия играч на Левски, с неговите изненадващи и изключително важни 11 точки от пейката днес. Кедър, извинявам се, че ви прекъсвам. Така много странично нещо, но докато чакаме топката да влезе в игра, Алан Арнет и Брендан Ян са много близки приятели. Не знам дали сте наясно с този факт. Да, разбира се. Да. Те даже са имали някакви студентски неща заедно. Нека да видим сега какво прави Чобо. Удрите и за това. Опитва се Тайен Анчо да се освободи. Вижда Алекс Симеонов, който е сам. Алекс пропуска. Мартин Сотиров се бори за тази топка. Тя е спорна и това значи, че владението ще бъде за сините. И Тайен Анчо и Мартин Сотиров веднага нападнаха като усия Сен Великов. Друг е въпросът, защо най-ниски играч на терена отново беше най-близо до отскочилата топка при борбата. Защото не веднъж е ставало въпрос, че борба след тройка е въпрос кой най-много иска топката, а не кой е най-добър борец. Иначе борбата в нападение и общо борбата е за ЦСКА днес, но това ще говорим, сигурно за това ще говорим след края на матча. Серхи Павлов получава, Николай Михайлов тръгва на пресечка, Алан Арнет отново. Зона защита и за ЦСКА. Алан Арнет този път пропуска чоса с борбата, шанс за бърза транзиция в червено. Само че Зейн Нолс чак сега пристига, за да постави тук заслон. Той се размина с Марио Боянов. Там е Ранчо. Добро движение по периферията. Алекс Симеонов много лесно изпусна топката. Чо и най-накрая Зейн Нолс се намесва. Това е жизнено важни точки за червените, които се оказаха преди малко с най-големия си дефицит от 13 точки. Левски продължава да бъде на шофьорското място в този двубой. Велико. Зона за ЦСКА. Сен тръгва на пройв, отклони към Серхий Павлов. Той е затворен от Зейн Нолс. Трябва да атакува украинеца и връща двете точки по причудлив начин. Долу трудно изпълнение. 73 на 60. Серхий Павлов вече с 12 точки. Втори по резултатно за сините след Арнет. Много пасивни са играчите в червено. Няма опции за пас. Брендан Янг. Там е Нанг Чо. Сега получава и ще трябва да атакува през Марио Боянов. Прави го за 3. Пореден пропуск на Чо. За кого е нарушението срещу Зейн Ноус? Обсъжда Ники Михайлов, мисля, че е фала. Не, на Павлов. Фала на Павлов. Той е първи за него. Второ отборно нарушение за Левски в тази част. Ники Михайлов сяда на пейката. Връща се в Орбиас. Нищо не е свършило в този матч. Янг. Залепен до него Асен Великов. Павлов излезе срещу Мартин Сотиров. Алекс Симеонов е срещу Алан Арнет. Сотиров наказва! Много, много важна тройка на Марто Сотиров и 10 точки вече в неговия актив. Разликата пара до 10, а ЦСКА продължава да стои в зона. Асен Великов, Орбиас отиде високо, за да постави заслона. Асен е освободен сега. Арнет. Опит на Великов да върне тройката. Орбиас и Зейн Нолс в поредната здрава битка помежду си. Трето лично нарушение за Зейн Нолс. И първо за ЦСКА в последната четвърт. Драган Зекович беше вдигнат за момент от Барчовски, но в крайна сметка треньора на ЦСКА отказа тази смяна. А видяхте защо беше отсъдено и нарушението на Зейн Нолс. Марио Боянов чуди се на кого да подаде. Павлов отиде. Прави свръзка с Арнет. На тази зона като че ли малко затруднява играчите в синьо, които нарушиха агресивната си игра в нападение. Арнет отново Великов. Къс шут на Великов. 24 секунди в нападение. И сега Зекович ще се върне на терена. Именно на място на Зейн Нолс. 73 на 63. Цели 6 минути и половина до края на матча. Асен Велико също сяда на пейката. Лъчезар Димитров влиза на място на капитана. Супер важни нападения за ЦСКА.
след като Алекс Симеонов имаше много ключови атаки срещу Балкан. Днес той е длъжник на своите защитата на Левски, обаче се отвори пред Брендан Янки. Вече лидера на ЦСКА има 21 точки и 5 асистенции на сметката си, а разликата пара до 8. Павлов сваля към Джон Флориас. Той се завъртя около Алекс Симеонов. Нарушение на деветката на ЦСКА и наказателни удари за Флориас. Това е първи за Алекс. И втори за ЦСКА в последната част. Златин Георгиев ще се върне в игра. Може би Павлов ще бъде заменен. Не, Марио Боянов излиза. Цялото тази подготовка на Джон Флориас подсказваше изпуснат наказателен удар. Да видим дали ще се справи с втория. Павлов ще бори. Десет точки за Джон Флориас. Четвърти играч на Левски с двуцифрен актив след Арнет, Павлов и Боянов. Алекс Симеонов срещу Павлов, Мартин Сотиров. Няма да има крачки. Много трудна на стрелба, когато става ербол, чоп падна на земята. Това са Бори и Лъчезар Димитров. Хвана се веднага заглезе на Лъчо. Надяваме се да видим повторение на ситуацията. Загуби баланс Мартин. Дръпна се много назад. Това съкрати дължината на шута. И тук при падането назад имаше сблъсък между няколко играчи. Чоп се оказа на земята. И при това падна върху глезане на Лъчезар Димитров, който слава богу е. Няма и искал, че към всичките рани по лицето, които виждате, че има в момента. Флориас получи от Лъчезар Димитров. Златин Георгиев продължава зоната. Лъчо обаче е вади наистина лъвско сърце за тази изумителна тройка и отново 12 за Левски. И 10 точки за Лъчезар Димитров. Пети играч в синус, двуцифрен актив. Това е прекъсваща нас. 9 точки. Окей. Само че това да отиде на поп. Да, това е да отиде на поп. Сандвич, Секович, Еналекс. Атак Трозекович, пат автер тис Алекс Роу Зекович Поп. Е сел нау финиш, ор асист, ор търн хир. Мартин е ти в ляво. Джо in the right side. So, we continue to... We have to guard men to match. Поп за Зекович или Роу за Алекс Симеонов. Мартин Сотиров ляво, Чо в дясно. Ще чака за евентуално отклоняване и стрелба от тройката. Левски обаче днес наистина с лекция в стрелбата от дистанция. 10 от 19, над 50% за 3 точки за сините. Общо 3 тройки повече спрямо ЦСКА. И много сериозни шансове Левски да вземе 15-та купа в своята история. 7 от 24 от тройката за ЦСКА, едва 29%, но, както ви казах и преди малко, много време до края на матча. 5 минути и половина, разлика от 12 точки. Не, нищо особено. Зекович изпълни това, което беше поръчено на тайм-аута. Стрелбата му е неуспешна. Но Венцислав Великов видя нарушение на Серхий Павлов и топката става владение на ЦСКА. Второ нарушение на Павлов и трето отборно за Левски срещу две за ЦСКА от началото на частта. Видяхте го и вие. С лявата ръка дръпна фланелката на Алекс Симеонов. Достатъчен аргумент да бъде свирен този фал. Брендан Янг срещу Павлов загуби топката. Златин Георгиев е краде. Флориас се спасява. Баскетболистите на ЦСКА наистина са като звездите от NBA с изпити сили от лошите в първата серия на Space Jam.
Павлов към Арнет. Дългите нападения сега и времето са добри приятели на Левски. Лъчезар Димитров отново тръгва. Отклонява към Павлов, този шут е адски дълъг. Виждаше се още когато излезе от ръцете на украинеца. Ау! Четвърто нарушение на Лъчезар Димитров. Таменан Чопак е на една борба от седмия си пореден дабл-дабл. Четири в първенството, на четвърт финала срещу Спартак и на полуфинала срещу Балкан. Чо стигаше до поне 10 и при точките и при борбите. Днес обаче точките му останаха сякаш само през първото полувреме. Едва 14 за Чо. Златин отиде срещу Чо, Лъчезар Димитров срещу Брендан Янг. Чо сега се оказва срещу Лаван Арнет. Зекович отново. Старото куче знае какво прави. Разликата пада отново под 10. Арнет към Лъчезар Димитров. 4 минути и половина до края. ЦСКА се подпара. Мартин Сотиров адски активен срещу Лъчезар Димитров. И тук обаче има отсъдено нарушение на Сотиров. Трето отборно за ЦСКА в тази част. Второ лично за Мартин, без кой знае какви притеснения е Росен Барчовски за това да остане без Мартин Сотиров. Не знам дали виждате Александър Чакмаков, че застана прав за пейката на ЦСКА. Знаете много добре, вие и предполагам много зрителите ни, колко е важен езика на тялото. Езика на тялото на играчите на пейката на ЦСКА изобщо не е такъв, който да предполага активност. Е, сега след тази пропусната тройка обаче на Алекс Симеонов, ще ви кажа, че ако вкара тази тройка Алекс Симеонов, езика на тялото на играчите на ЦСКА ще се промени много. Успешно нападение за Левски преди малко. Сега отново атака. Джон Флорбис високо поставя заслон за Лъчезар Димитров. Лъчезар Димитров губи топката, гледа към съдиите с надежда за нарушение. Вие виждате Александър Чакмаков. Докато ЦСКА отново губи топката. Пас на Алекс Симеонов към Мартин Сотиров. Излезе в аут след като се удари в крака на Мартин. Пет пропуска има Алекс Симеонов от дистанция за това и сега търсеше паса във ъгъла към Мартин Сотиров. Очевидно и Алекс е разколебан. Със всяка следваща секунда обаче Левски ще се доближава до купата. Дамян Минков е готов за смяна за ЦСКА, но фал на Мартин Сотиров, трето лично за него и четвърто за ЦСКА, така от тук насетне до края на двубоя в следващите 3 минути и 44 секунди. Всеки фал в защита ще се изпълнява. ...27-20 за ЦСКА в първата четвърт и след това два пъти по 24 срещу 15-14. За Левски в тази част армейците водят 12-9. Павлов на ширината на игрището продължава това дълго раздаване. Нарушение на Дамян Минков, което изпраща Лъчезар Димитров на линията за изпълнение на наказателни удари 3 минути и 34 секунди преди края на матча. Димитър Ангелов привиква своите играчи. Видяхте и фала на Дамян Минков, за да не няма колебания, чудесно повторение. Докато Лучо ще изпълнява наказателните удари. Не е много регламентирано, но четиримата останали от Левски получиха наставление от своя треньор. Ето така изглеждат медалите в турнира за купата на България. Благодаря на Мария. Лъчезар Димитров вече с 11 точки. Петко Маринов го похвали много на полувремето. Не знам дали ще го харесва толкова много след матча, ако се закачаме по уста Левски ЦСКА. Отново 11 точки. Аванс за сините. Брендан Янг. Пропуск. Павлов с борбата. Голяма битка. Дамян Минков се спъна в Чо или се подхлъзна. Нямаше играч в сини около него. И виждате Флорвиас отново. Загуби си дрибола. Лъчезар Димитров тук. Оставя на земята. След това опита да я дигне. Не можа. И Мартин Скорозов веднага го санкционира. 3 минути и 11 секунди. 79 на 68. За кого ли ще бъде тази много тежка и красива купа? Отговора след поне 7-8 реални минути. Със сигурност ще има и тайм-аути, така че може и да станат повечко. Брендан Янг за Чо. Много е експлозивен, но днес Златин Георгиев избира правилната дистанция. Не е достатъчно близо, за да бъде елиминиран лесно. И сега топката отново е за Левски. Таменан Чо
се изгуби през второто полувреме. Именно от него топката излиза. Тези от вас, които са направили правилния избор и гледат финала за Купата на България, а не футболния матч с Черна гора, да кажем, че там в края на първото полувреме резултатът е 0-0. Видяхте как изглежда и наградата за най-добрия играч на турнира. Серхий Павлов много добре реши да бави времето. Времето, както казахме в момента, е най-добрия приятел на Левски. Златин Георгиев влезе с тяло на Зекович. Това е неговото пето лично нарушение. Голди не трябваше да прави това. Много хитро, иначе да, добре, но след като преди това Зекович го провокира и свилиха на двамата по едно неспортсменско нарушение, сега Златин направи фал в нападение срещу Зекович и напуска играта. Прекъсване е поискано в този момент. 7 точки, 5 борби, 5 асистенции, 2 от кратките топки за Златин Георгиев и най-важното, то е с най-добрия плюс-минус в матча, плюс 16. Марио Боянов ще влиза в игра за Левски след малко. We go switch. No tris. If he receive the ball here, in front. And fight 101 to don't make tris outside. Fight. And after that, in offense, we go this side for him. Okay, use this side. Okay, if there's only there's on one. Okay. If it's meant to end up, this side. Ротация от 8 души от едната страна, ротация от 10 души от другата. Отборът на Левски обаче се доближава все повече и повече до купата, независимо, че ЦСКА сега ще има следващото нападение. По всяка вероятност отново зонова защита за Левски. Лъчезар Димитров и Марио Боянов заедно с Алан Арнет, Серхий Павлов и Джон Флорбиас. От другата страна вече в предни позиции са Зекович, Алекс Симеонов и Тамен Ангчо. Топката ще вкарат Мартин Сотиров и Брендан Нянг. Не, лична защита. Брендан Янг сега излиза срещу Флорвия. Се Лъчезар Димитров трябва да пази Зекович. Адски интересна ситуация. Зекович финтира. Отново ще стреля за 3. И отново бележи. Много опитно на куче. На Зекович, да, 35 годишният двукратен шампион на Румъния. Показва, че е дошъл в България да добавя купи към своята визитка. И нов тайм-аут. 3 от 4 от тройката. Еквивалента на Марио Боянов в червено. Аван Имбал. Сергей. Джон. Спокойно бе, спокойно бе. Добре си. Аселе, Марио. Аз имам точон. Ще видим дали ще успеят да запазят хладнокръвието си сините в оставащите 2 минути 24 секунди. Те водят с 8 точки. На няколко пъти и Константин Папазов и Витър Ангелов казаха, най-важното е, че те са в бонус, т.е. можем да играем агресивно, да заставаме на линията и оттам да трупаме точки. Асен Велико влезе на този тайм-аут на мястото на Марио Боянов. Лъчезар Димитров сега получава и виждате, че ЦСКА наистина хващат активна защита още дълбоко в половината на Левски. И тук Брендан Янг краде топката от ръцете на Лъчезар Димитров. А там е Ангчо е доставя и подема за ЦСКА продължава. 5 точки и то след тайм-аути на Левски. Тук много контакт, валиш на земята Лъчезар Димитров. Но ние вече сме на другия край, където Ана Нарреч заставя на наказателната линия. Пратен там от кого? От Алекс Симеонов сякаш.
ЦСКА отговаря на предизвикателството и съкрати разликата само на 6. На Алекс трябва да е фал, след се дърпа назад умишлено, за да не изгори с 5-ти фал. Второ лично за българския национал, а Арнет може да догони Брендан Ян по точки, ако кара и двата си опита. Валта се горят целия матч, но точките в случая, индивидуалните точки нямат никакво значение. Имат значение за отборната победа. Пропуск на Арнет обаче. Разликата е 7. Последни 2 минути на матча започват сега. Кръндштайн, както пишем в Евролигата обикновено. Мартин Сотиров срещу Лъчезар Димитров. Мартин Сотиров тук подава към Алекс Симеонов. Алекс Симеонов срещу Павлов. Страхотно изпълнение на Алекс Симеонов. Ето ги големите играчи в големите моменти. 80-75, 100 секунди до края. Павло, топката веднага се озова обратно в ръцете на Лъчезар Димитров. Много контакт между Павло и Алекс Симеонов, които поне 2 или 3 пъти се сблъскаха. А Лъчезар Димитров губи притежанието и това е върната топка. Мартин Сотиров принуждава нова грешка в играча с номер 6. Затова и най-вероятно Лъчезар ще бъде изварен сега. Полетя бутилка към игрището, което е доста лош знак от публиката на Левски. Дойде този предмет. Искам да видим повторение на ситуацията между Мартин Сотиров и Лъчезар Димитров, ако е възможно преди топката да бъде вкарана в игра, но може би това ще се случи по-късно, защото Алекс Симеонов веднага ще поднови играта. Зекович високо за Брендан Янг. Постоянна заплаха за коша е Драган Зекович на пик енд поп. Янг сега играе през Флорбия, скъси на негови опит. И сигнал за нарушение срещу Асен Великов. Това ще прати Асен на наказателната линия за 2 фала. 5-ти фал на Драган Зекович. Ето как с ръце го избута Драган Зекович. Асен Великов, Асен се озова на земята, пък и... Така се случи и в момента, в точно тази ситуация, Андрей Иванов на място на Драган Зекович, обратно на терена. Сякаш Зейн Ноус тотално изгуби доверието на Росен Барсовски в минутите си на терена и треньора на ЦСКА иска да има опция за пик енд поп. Андрей Иванов е такава. Великов вдига още малко разликата. Късе неговия втори опит. Борбата е за Брендан Ян. ЦСКА е само на 2 притежания разлика. Те, разбира се, трябва да са за 3 точки. Ян взе предим, се отклонява към Алекс Симеонов. Нарушение на Асен Великов и това ще бъдат 2 наказателни за много, много голямо недоволство на Димитър Ангелов. Алекс Симеонов отива на линията. Недоволство този път е към Асен Великов, който извърши това, знаеки, че има, няма право на нарушение. Алекс Симеонов е точен. Много добър матч на Алекс днес. Много агресивен, много активен. Сега да. Накрая, иначе не е много ефективен. Много двата. Ключови 4 точки за Алекс в последните 2 минутки. Разликата пара до 4. Лъчо Димитров се връща на мястото на Марио Боянов. Асен Велико ще вкарва топката в игра. ЦСКА с преса. Петимата играчи в червено са в половината на Левски. Алан Арнет този път получава. Мартин Сотиров пак срещу него. Яко каква агресия от страна Мартин Сотиров при вкарването в топ на топката в игра. Сега обаче точно Мартин Сотиров извършва нарушение срещу Лъчезар Димитров. Меко казано, бесен е Росен Барчовски на това действие на Мартин. Четвърто лично за него и наказателни удари в синьо. Да не забравяме, че отборът на Левски в първенството загуби от Спартак Плевен в зала Триадица. Един матч, в който водеше броени секунди преди края. Въпросът е дали ще има дежавю.
ще гледат на видео това нарушение на съдиите. Това поиска старши съдията Вертислав Великов, вика и Вайло Расиловски. Мартин Порозов остава с топката, докато естествено треньорите сега ще опитат да вземат известно предимство от това прекъсване, за да дадат наставление на своите играчи. Това е ситуация, в която също би могъл да бъде отсъден на спортсменски фаул. И виждате и реакцията на Росен Барчовски точно на стоп кадъра. Няколко много груби грешки на Левски при вкарването на топката в игра. Дадоха криле на червените. И те в момента имат психологическо предимство, независимо от тази ситуация сега. Ако тук бъде вече отсъдено неспортсменско нарушение, нещата ще изглеждат по различен начин, но все пак трябва да се вкарва. Обикновен фаул. Няма нужда да се нагнетя напрежението в такъв момент от мача. Лъчо днес е 2-2 от линията. Пропуск, който евентуално би могъл да се окаже фатален на края на матча. Ако вкара втория наказателен удар, Лъчезар Димитров ще бъде сменен от Марио Боянов. Само че той пропуска Джон Флорбиас и това ще бъде отново топка за Левски. Смяна, Марио Боянов ще се върне на мястото на Лъчо. Андрей Иванов пък си говори с Мартин Хорозов, защо е спорна топката. Между другото, ситуацията в момента беше така, че Митко Ангелов беше много недоволен от тази смяна, защото тя беше поискана при получлив наказателен удар, затова Марио Боянов да играе в защита, защото иначе Лъчо е с нарушения. Сега Алан Арнет срещу Мартин Сотиров. Крачки на Алан Арнет. Димитър Ангелов сочеше към Асен Великов. Арнет е трябвало да върне топката на най-опитния в синьо. През целия матч ЦСКА по-често допускаше грешки. Сега обаче напрежението сковава и сините. Последна минута на този забележителен финал. Алекс Симеонов, Андрей Иванов се намеси добре, но топката не стига до него, защото отново Марио Боянов е жокера за сините, който открадна тази топка. Алан Арнет с много рискован, но в случая е много правилен пас към Асен Великов. Само 10 секунди до края на това нападение. Тамен Ангчо срещу Арнет. Чо се бори, Арнет успява. Асен Великов ще стреля 3! Дълъг шут на Асен Великов. Шансовете на ЦСКА остават. Чо трябва да бързо, обаче ще играе ли един на един срещу Арнет? Не! Грешка на Тамен Ангчо и нарушение срещу Сетки и Павлов, което е дадено като неспортменство, а това до голяма степен означава, че Левски ще бъде новия носител на купата на България, ако не се случи някаква изумителна обръщалка до края. Наистина това е невероятно. Тук и Арнет беше в ситуация, в която можеше да бъде санкциониран. Ето това иска Чо в момента. И след това фала на Чо е без никакви оговорки, не спортсменски. Чо идва от среда, в която такъв фал не е неспортсменски. На колежанско ниво подобни нарушения са обикновени фалове в Европа, обаче не е така. Павлов е точен при първия си опит. Разликата е 5. Секундите са 20 и половина. И със сигурност отбора на ЦСКА може би при вкарване на топката в игра ще търси още фал. Но разликата вече става 6.83 на 77 и прекъсване. Знаете, че не е това, което ви интересува като време в ъгъла. 20 секунди. 50. Да. Е времето до края.
Full switch, doesn't matter. Screen off the ball, stagger, triple stagger, switch everything. Try to steal the ball or immediately make foul. First try to steal the ball. Then if they catch the ball, foul. Doesn't matter. We have to fight many. На хората в защита за играчите на ЦСКА е първото наставление. Второто, опитайте да откраднете топката и ако не можете, веднага нарушение. Времето всяка десета от секундата в момента е важно. Разликата е 6 точки, не е безнадежна за стопяване, но много зависи от това как ще вкарат топката в игра баскетболистите на Левски и ще спечелят ли някакви секунди от това. Росен Барчовски вече няма тайм-аут, докато за Димитър Ангелов има още един наличен. Лъчезар Димитров отново на терена. Асен Великов. Алан Арнет ще получи. Алекс Симеонов прави това нарушение. Секунда и 2 десети. Алан Арнет, разбира се, не прави това нарушение. Алекс Симеонов прави. Срещу Алан Арнет, който ще застане на линията. Отново Венцеслав Великов и Ресиловски си говорят, няма да гледат нищо. Алан Арнет ще изпълни два наказателни удара. И първа точка за Арнет. 5 от 7 от линията. С втория си наказателен той може да стане и най-резултатният играч в матча и най-вероятно ще стане и MVP на цялата купа на Арнет, както е тръгнало. С най-добра статистика до момента, безспорно. Сега Брендан Янг. Времето вече, каквото и да се случи, работи с цяло за Левски. Тук ще има асистенция на Янг. Още 2 точки на Тамен Ангчо. 85 на 79. Лъчезар Димитров тръгва към Асен Великов. Алан Арнет е сам. Тук има нарушение на Мартин Сотиров срещу Асен Великов. Асен Великов отново ще изпълнява два наказателни удара. 7 секунди и 4 десети има до края на матча, което означава, че дори при един сполучлив наказателен удар всичко приключва, макар че той приключва и в момента. Сензацията е факт. Борът на Левски, който беше смятан за аутсайдер в този турнир, е на шофьорското място, както каза и Роберт. И въпреки всичко успява да спечели днешния двубой. Асен Великов пропуска. Запазва някаква интрига. Въпреки липсата на пари, въпреки дължимите суми на играчи от миналия сезон, въпреки много малката подкрепа на потенциални спонсори, отборът на Левски ще се окичи с купата на България след броени секунди. Независимо от това, че Тамен Ангчо вкарва сега след асистенция на Андрей Иванов. От петото място първенството Левски е носител на купата след победи над Берое. Черноморец и сега ЦСКА. 15-та купа на България за Левски в витрината. Страхотен финал и 86 на 81. По 7 купи за Асен Великов и Златин Георгиев. И три поред, и три поред за Голди, който спечели предишните две с отбора на Рилски спортист. Димитър Ангелов си пожела преди матча грозна победа. Тя никак не беше грозна. Това беше един много хубав матч, в който отбора на Левски извади повече козове от джобовете си и стигна до триумфа в турнира за купата на България по баскетбол. Бърза реклама и се връщаме за награждаване и интервюта. Избери телевизия от А1 с повече от 200 канала за цялото семейство. Получаваш достъп и до подбрано хитово съдържание в А1 видеотека. А с интерактивните функции гледаш каквото искаш, когато искаш. Ние ти откриваме нова вселена. Ти я споделяш с любимите хора. Вземи пакет телевизия и